Е, тия адреси са ми любими. Центъра на Париж, погледнете какво става. Тук вучето на Брусли май сам ще ме разтоварва. Току-що паркирах на нещо като рампа. Някакви кашончета с някакви платове. Погледнете какво става. Една стълбичка, дали не мога да си взема аз, ама къде да я закача? Е, много са мърляви тия. Бояви са ни са и оригинални французи сами над по улицата двама. Такива. Бонжур! Тия сигурно са помощниците. Той ги е викнал сигурно тег да атакуват. Да. Тие ще разтоварват. Изфърлени бокуци. Това е печка, която съм сигурен, че бачка. Да. Кутийки, мутийки. Ситроен C1. Какво е това? Някакви коли. А, не, това са цветове такива за боядисване. Аха. Някакъв диван изфърлен. В смисъл конструкцията на дивана. Това какво е? Things Home. Някаква машина за нещо си. За вода. А, хладилник е това, бе. Ха, бе, ти малкото хладилнич. Много тарикъцко. Много тарикъцко. Да, цигания човек. Докато няма какво отправи. Това някой българин тук ще събера всички бокуци. Направо не е истина. И така. Ай, бандата, много весело и умната. Маме чака тук 2-3 часа разтоварване. Ще изгледам пак някой филм. Всъщност вчера загледах един филм. Сега ще си го догледам. Заспал съм вчера, докато го гледах. И така, това е Париж, великите французи. И така.